Изключи. Газ. Да заключим так на хихе. Леле ключа да му гламо за... Сега, кой знае kako изгледам като да убивам врата. Пичко мата, майки ми ти кажам. Сиди мирен. Седи така хихе. Значи, една минута ми отиде да заключам дома. Издавам от себе дела кидеча, дървата вонагата фамилия в Скопие, ай поширава. Денеска, що снимаме ние? Денеска ние ги снимаме влог. Казах, влог да пекара. Лево път як на заборев. Браво. Гибга тръгне вече. Леле са Мартинки сега на двойните тренерки ко некой турист. Значи денес снимаме влог. Садът е 8:25. Нищо рано. Мислям си да спия до сграда. Един раз ще седя ко некой кони. Да изкочим от сграда, пък и правим моята. Колко ще е паметен съм. Чим вие ги гледате моите видео, аз съм паметен. Аз съм паметен, кой знае кога ладно надвър. Значи, я очаквах да биде ладно, али... Но ке време ще соли напере. Не вярвам в тебе, мисля се боли от мене. А види ме ден, съм пък е вреден за света, е. Найс. Значи, колко уважавам само да си влогам. Аз съм само по тренерки и по дух сега. Ке наебам гал на майки ми. Леле, ветра духа. Видео се снима. Мислам, не така ке ме избърка за секунда. Не за маски, тук за аутфитът мой. Леле, ветра духа, брат. А Кико него ни размисли, ба, Кико кул. Леле, бабуш. Не, овде си гай, яди го умри. Леле, не, време за никъде, ще ми се ви кажа. Боже, ме везме на църна ки спомена. Ще ми се ки съм размал, майки ми. Ладно е, значи, мръзнам се, тъй, а якната ми беше на закачалка. Бракиха. Трябва да ме заве, значи аз трябваше... Значи аз трябваше да изключам по-рано. Али времето на Месиева почна да гърми по-напона. А може и снег, нищо чудно и снег да падне. Я ми слоза точите, бе, пичко мат. Стигнахме скоро пред пекарата. Ама много лъка ме боли. Фак. Де ще матка? Okay. Make it in. До видания. Си, брат, ключът? Да, окей, тук е.
купимо наш доречок, без никакви замранци, сега можеме да се опатиме назад кон станот. Не е битно сите што ме гледаат, ако сум без јакна, као сите ми се смеат, па тоа е поентата, да се смеат луѓето, а не да плачат. Колку сум јас паметен. Значи, колку вако се звучи како штрепер, али нема везе, брат. Кога тргнавме со ловик, ако тргнем да ловиме, ќе ловим на крај. Али ветер не знам колку ви ометава видео. Леле, сега чента ќе ме гледа. Окей, не верам во видеото. Јас што зајбав, пред време ще ви кажам. Че без јак не скучи, фак. Ајде, пичку мате. Добар ден. Добар, не лош. Това е това, батко. При мене е прав път, ги оставам позади, а не викам сум як. Абе, як глуп сум. Денес на Македонија се раѓа ново сонце на слободата. Кико заќути те молам, колку фалшираш. Ја не пеам фалш, ја зборам фалш, пера, значи, врата так се да влезам со нога, се шалом. Некој паметен ја оставил клучено. Фала кој да ја оставил клучено. Хе. Закидки го говедо едно. Сте вашево лес може, од коката на нозе. А за всеки биде војет, за си трани си помојат. Вечер се за нас, да. А тоа ми треба, нешто од нас. Ја не знам да дам, само земам, Ја имах се на нога, Касиона за сглода, БМВ на асфалтата рола. Kad bačem crna mešana niza, bila benca na mene. Da otkućem. Ajde mandar. Колко си е глуп. Ти може да бъде святъл. Айде отkućem. Брат, пак има заебаща? Айде. Да. Това беше това за видео. Ако сте допълно, ставате лайк, subscribe. А не си гледам в наредна прилика. Аз гледам пист. Бра, абе я глуп сум. Чао. Ама сварно съм глуп, майки ми.